Двойка мечове. Енергията на застоя. Кралица жезли. Енергията на огъня. С двойка мечове приключва период на пасивност, несигурност и задънените улици. Край на нерешителността. Край на кръстопътя. На мястото на колебанието идва кралицата жезли. Завръщане на увереността. Започва период, в който знаете точно кои сте и какво искате. Ако до сега идеите ви са били заключени, то започва тяхната реализация. Емоциите излизат. Не просто да знаеш какво е вярно за теб, а да започнеш да живееш според него. Тази карта ви казва, време е това знание да стане действие. И вече не си на етап разбирам, ти си на етап знам. Започваш да си по-уверен и живота да се подрежда в твоя полза.